Драконовски мерки за сигурност и в пика на абитуриентските балове. От днес КАТ спира тежкотоварните камиони в страната. Специални мерки са предприели от МВР. Над 120 училища в страната и 28 в столицата ще изпратят своите 12-класници в дните до края на май. Пътни охранителни полицаи ще са на всички ключови кръстовища и на сборните пунктове. Училищата вече са проверени за пожарна безопасност. Самите управители на заведения са инструктирани по какъв начин да действат, когато установят лица с оръжие, които са в нетрезво състояние. Същите не следва да бъдат допускани, да информират съответно по надлежния ред органите на МВР и ние ще предприемем и приложим съответните правомощия, които имаме. Съответното събитие ще има патрули, които ще бъдат моторизирани, мотопатрули, така и колеги от охранителна полиция ще ползваме, където при нужда ще се намесват, за да накъсват и да превеждат колоната, за да не се пречи на всички участници в движението. Ще има камери, които ще бъдат разположени на определени места по наша преценка от опита, които ще заснемат цялото това движение на колоните. Ние знаем горе-долу къде се събират. Заради съвпадението на изборния ден с баловете, забраната за алкохол няма да важи за София. За 26 май има и създадена организация за съвместно провеждане на баловете и вота. Тази година ще има абитуриентски балове, които ще празнуват в 43 заведения. Най-много абитуриентски балове очакваме в периода 24-26 май. Предвидили сме осигуряване на полицейско присъствие и то засилено в района на Александър Невски. Ще вземем всички мерки, които ни разрешават законите и наредбите на столична община. До 3 месеца от установяването на нарушителя, ако той не е бил известен, и до една година от установяване на нарушението може да бъде съставен акт за установено административно нарушение. Респективно издаването на наказателно постановление или на друг вид, примерно фиш, така че да не се преуспокояват, че в момента, в който са минали покрай полицейски автомобил и не са били спрени, няма да има последици за тях. Нека бъдат внимателни. Обръщам внимание на това, че отговорността за неизползването на предпазен колан или на защитна каска от пътниците е вменено като отговорност освен на тях и на водача на превозното средство. Заради струпването на празнични дни, трафикът ще бъде интензивен. Затова още на 23-26 май има забрана за преминаване на тежкотоварни автомобили над 12 тона по магистралите и първокласните пътища в страната. В деня на вота големите камиони не могат да се движат по тези трасета още от 12 часа.